Когато видим този огромен триколор, знаем, че Черниче пристигат. Нека да ги посрещам с силни аплодисменти. И това е знаменосецът на Черниче, Евладият им кмет Георги Стефанов. Добре дошли, кукерска група Черниче, на 17-тият фестивал на кукерските игри и маски в Симитли. Кукерската група от Черниче с ръководител Георги Стефанов се състои от 120 участника, 70 мъже, 20 жени и 30 деца. Кукерската традиция от построяването на първите къщи в селото. На 1 януари или по стар стил на 14 януари сурмаскарите обхождат селото, а децата обикалят къщите с дрянови сурмачки. Горе злите духове пожелават здраве и берекет на стопаните. Домакините даряват сурмакарите с пари и лакомства. Ритуалът на кукерската група е пресъздаден като най-възрастните членове на семейството приготвят празничната трапеза. Празничната трапеза на Василий ден е богата и влажна. Сред задължителни блюда са свинска пача и петел или буйка. Пече се баница или питка с дрянови късмети. На масата се слагат орехи, мед, жито и ушав. Задължително трапезата се прикатява с тамян, за да се прогонят злите духове. Смятало се, че в това време на годината е най-подходящо за предсказване на бъдещето и на този ден се извършват някои гадания. Първия зал от баницата е късмет. Момите и агените слагали по възглавницата си, че когато сънуват, той ще е бъдещето им съпруг или съпруга. Ако ядките на орехите са едри и здраво-здраво ще е семейството. Изявите на кукерската група село Черниче са на 15-тият международен кукерски фестивал 2004-та Перник, наградени с диплом за участие. Късният участник е на 66 години и се казва Любен Иванов Яй. Ай, така!
още много успех и здраве, любов, мир, повече на всичко, не само на Черниче, на всички гости на този Бакан фестивал. Представихте се страхотно, както всяка година.